И здравейте на всички, аз съм Колеспет и днес играем в Hardcraft, т.е. това е първият епизод. Сървър е обновен на 1.5.1 и отдавна не бях снимала и току-що почнах. И исках да направя там някакъв клип за Майнкрафт и такива глупости. И сега се чудя какво да правя, в смисъл, разхождам се из някакви тук постройки. И така, и вече ще почвам да качвам в YouTube, защото в VBox нещо, паролата ми се преебава и не знам какво става там. Ще видим. И в момента не знам какво правя. Разкарвам се и преди 5 минути влязох, за да видя какво става. И тук даже не може да се сече още, не знам защо. И не бях снимала от около 3 месеца или 2, не знам, защото ми е много тъпо просто. Ми дотъпя тази игра и общо взето сега хода в една и съща посока май. Не знам къде отивам въобще. И общо взето това е един клип за Hardcraft, по-нататък ще видим дали ще почна да се развивам като хората, нали, не знам дали ще продължа епизодите. И този клип ще е около половин час, не знам, защото някакво правя. И общо взето показвам новия Hardcraft за тези, които още се чудат, защото той май е обновен преди месец, не знам, много съм назад с материал, защото не бях играла от много време, както казах вече. И тук сега събирам някакъв камък, където не знам за какво ми е, там за каменни глупости. И просто цъкам малко Майнкрафт. И така. Пък ако успея да си възстановя профила в в VBox, ще почна и там да качвам. То па трябва да отиде на Warp Miner. Баси тъпото. Все тая. Това е тъпото, защото трябва да отидеш в Warp Miner, за да можеш да си купаеш руди. И супер шит. Не ми трябва... как лаги. Не ми трябва повече камък, излизам от тази дупка. Не. Крипъри, някакви гелове там, не искам да се забъркам с такива неща. И не знам къде ще ми е къщата, тук съм по средата на нищото. И няма ли лап? Опа. Има. Добре, тук не знам на къде отивам. Сигурно в някаква... Тук са джунгли, да. Джунгли, хубаво, значи в джунгла ще живея. И без резиденция. Админа е прототайп. Той винаги си е бил админ всъщност. Бях забравила. Не ми обръщайте, има няколко говоря пълни простоти, където всеки ги знае, просто съм забравила играта. И... Малко зле играя, защото влизам за първи път, нали, от доста време. И не знам къде отивам в момента. Ето, направих едно кръгче само да видя какво е. И отивам надолу, явно тук може да се бута вече да се строи. Майко, как се изразих. Вече не беше в тази дупка. Скачай! Така. Значи, в Рапса ще ми направи много голямо видеото. И това ще е гадно, защото ще се качва много време, ама няма значение, ще го чакам. И без това си остава компютъра включен. Значи, какво става тук, си гадните дупки. И така, значи... Общо взето, това ми е първия клип от канала ми в YouTube. И
Така. В момента не знам къде отивам, трябва да си построя къща. Имам храна там. Защото те пускат с 32 пържоли, което е доста хубаво. За хардкрафт. Защото този сървър е... Името си говори, че животът тук е доста труден. Хард. Искам да кажа. Слизаме тук и си правя някаква тъпа къща. Като гледам по тези останки тук, много се грифа. С една дума. И... Това не е хубаво. Не, няма си правя тук някаква къща в тази тъпа дупка, гледайте. Тук нищо няма. Просто всички ще ти грифат и... С една дума не е хубаво. Някакви пещери тук, дупки, където не може да се излезе един час. Крипър. И така, общо взето... Не снимах от много време, защото ми беше дотъпяло. Пак крипър. Навсякъде има крипъри. И... Какво става? Еба си пиша. Така. Крипър пак. Трети крипър. И се чудя къде си направя тази къща. Тук някъде ще е, предполагам. Няма много дървета, ама... Какво? Виждате колко много хора има тук. И... Тъзна. Значи... Този път ще убия един крипър. Ела бе, грозник. Бам. Нямам да я гръмниш. Хайде дай, искам да гръмниш. Добре, явно няма да гръмне. Така. Тук е някакъв изоставен портал. Дали може да се влезе? Може бе. От кога не бях идвала тук? Не, връщам се. Не искам. Така. Ендерман. Там. Някакъв черен тапанар. The fuck е това? На кой бе? Явно не може. Има резиденция. И ми е много тъпо. Всъщност няма какво прави. И така. И общо взето навсякъде има крипъри, с една дума. Боже мой, някаква кожа, брат. Той ендерман ме преследва. Баси странното. Още не съм си взела дърво, което е доста гадно, вече трябва да взимам. От това черното явно. И да си направя някаква къща. И не знам дали ще продължавам с тези епизоди, защото не знам, ако ми доскоче няма, ама да направя един клип, да има нещо там. Нали? И така. Не знам дали ще правя синглплеер, може би не.